Ние ще отделяваме на Skyblock. Те събрахме молестателното и дърво, направихме го на саплинги. Направи един крафтинг стейбъл. Крафтинг стейбъл и една дървена килка. Crafting stable, чу. Крафтинг стейбъл. Рази. Не стейбъл. И след това какво направя с този crafting stable? Ами направи една дървена килка. Кирка ли за кони кирка? Така. Кирка! Да, килка. Да, сетих се. Ще правим... Да, сетих се. Май го бъгна. Чай, че го бъгна. Чай, той трябва да е така. Служи малко светлина. Почува водата, бързо. И верно. Викам да седиш малко светлина. Така, аз ще го чупа. Чакай, Аз чупя, ти взимаш. Махни се оттам, махни се. Аз чупя, ти взимаш, чуле? Ами трябва да си направим пония. Взимай. Аз си викам, аз чупя, ти взимаш. Айс. И да, изгоря само, да. Чупя, взимаш. Колко ти хеш не трябва? Абе, ти направи, бе, скочи в ета дупка, тук където, виж, ей тук. Айса. Ще кажеш, че никой път не си играл такова. Ами, за пръв път ми е, да. Браво. Тук мисля, че имаше някъде пясък. И ложим се. Не, тук И пясък. това мъшрума и тя кой ще ги правим? А? Мъшрума и тя кой ще ги правим? Нищо. Не. Дай ми дърво. Да се задавиш с него, да имаш 3 скидано. Да. Да се наводиш жестоко, да се наводиш чепа, да няма. Си набудиш езика. Да го обижа. Както уже тези 6 езици се разбираме, нали, Джипко? Да, опитахме да сме малко така. Еми ще взема колкото кобалстон за да ми се изхаби кирката. И направи такава кирка. Ето ти поръчка, ако няма. И да, е вярно. Ще направя след такова. Камена. Дървената ми я дай. Няма ми трябва все пак да си имам някакво. Колко кобалстон? Еми, купай там един баста. Ти знаеш за какво ще ни трябва? Сега май почне да лаги. Тъй. И чакайте малко да не разпада, малко слабнет имам. Малко слаб. И малко ми е слабнет да говоря като сега. Задите то чест пречи. Направих ми клипове фейловете, да да се речи. Да, пратих ти ги още като давам. Ти ми писа, ама аз ти ги бях пратил още преди това. Аз ли е? Както си. Добре. Май тръгна някакъв. Не знам, казвам, че има много работа, но не знам дали тръгна или. Ама е такова. Още се опитваме да си направим сервер. Не е много лесно. Не е лесно, както казват тия в нета, изобщо не се получава. Кое? Кое не са? Как да си направим сервер в О, Майнкрафт? дървото порасна, виж. Там на как да си направим сервер в Майнкрафт, изобщо не е така, както го описват. Така, обаче за реално IP, а моите не е. Така, както казах, ще да справим сервер, обаче не ми се занимава сега, някой ден ще го телефон. С хамачи ли ще го правиш? Еми не знам с хамачи може да го направя, ако някой знае, без реална IP. Аз съм на рутер Linksys. Някой ако знае как да се направи, да каже, защото аз не знам. Ама едно ще... Направи другия сервер.
Ама не. О, ябълка ми се падна. Ама искам да ни кажа, че за 1.6.2, защото за старите версии аз знаех как, но сега не знам защо. Това ще бъде тръстиката на знанието. Това где го гледа? На Adventure Map. Трастиката на знанието. Тук отдолу всъщност мой... Така, сега ще увеличим... Опа. Сега ще увеличим видимостта. Трябва да почнем да удължим острова, но как? Нали ме за пръв път игра? Изчупи ли стата, човек? Те ще паднат, като няма да го ти паднат. Една такова острова, ако искаш 59. Ще стигне ли? Ще стигне обаче. То Skyblock е някакъв по-такъв, по-неразвит, защото... Ще взема 64 да там. По принцип Skyblock-овете трябва да имат... Той имаме 64, сега какво? По принцип Skyblock-овете трябва да имат такива различни острови, а не само един остров. Мисля да си имат острови, където да имат дънжени, примерно, и всякакви такива. А този е само оцеляне, което е някакво неразтъп. Така, с колко острова сега какво ще правим? Не знам. Нали си играва, човек? Ми човек играл съм, такова. Обаче... Ще направим една пътека и там ще почнем пътеката, ще води нали към някакъв, ще направим някакъв остров. И то остров, какво ще правим там? Не е интересно те. В смисъл, като няма други планети, не е интересно. В принцип трябва да има други планети. Че сега какво? Имаме си камък, оцеляваме се, живеем си и какъв е смисъл? Да, има малко Skyblock да подсъкарим като... Кой къщ не е лошо. Да ми първия Skyblock, ако искаш. И ето тук някъде напред ще направим такова. И падна, нали? Опа. Ще направим един остров. Толкова стига ли още или още напред? Да, още. Че май скоро са спамват зомбита, май. Ето е целта и на Skyblock-а. Спална на зомбита. Ето казвам да почнем да строим един огромен остров. Ето и някаква минимална цел на Skyblock-а. Спална на зомбита. Този остров, мислим да го кръстим Джупко и Stalker Island. Нещо такова искаш ли, Джупко? Да! За кое? Сега ще дойдем. Викат ма. Така, това беше край на епизода. Да, ще почнем да направим един голям айланд. И се надяваме да ви хареса.